Планираното увеличение на заплатите в бюджетната сфера със средно 10% от 2018 година е много добра новина. За съжаление, има области, в които ръстът трябва да е по-сериозен. Мнението е на Христина Христова, съветник по социалните въпроси към Министерски съвет и бивш социален министър. И аз много съм чувствителна към заплащането на социалните работници като държавни служители. Наистина там много изостанаха заплатите, много тежка работа имат, работят в кварталите, посещават домовете на хората, особено в областта на закрила на детето. Има много тежки казуси, които те се опитват да разрешат и там трябва наистина едно по-сериозно увеличение, защото заплатите са изостанали много. Друго предложение за промяна в бюджета за до година е да се увеличи прага на доходите, с които хората ще могат да кандидатстват за детски надбавки от 400 на 450 лева на човек на месец. Едновременно се подготвят и нови мерки за контрол, така че майчинските да се изразходват по предназначение. Ще се разширява обхвата на даване на помощи в натура за тези недобросъвестни родители, които купуват друг вид продукти, а не дрехи, обувки, учебници и храна за децата. Работи се в тази посока много усилено, както и по и другите помощи по закона за социално подпомагане. Мисли се много усилено в тази посока и са готови доста нови решения. Според Христина Христова, работодатели и синдикати трябва да намерят общи решения както за въпроса с ръста на минималната заплата, така и за спорния клас прослужено време. Тя допълни, че сега социалният диалог е почти спрял, което не се отразява добре на държавата като цяло.